Днешната тема е посветена на бившия царски дворец в София и заедно ще се опитаме да направим едно пътуване във времето, което ще ни позволи да открием какво е имало на това място, където днес се намира царския дворец, какви са били предназначенията на сградата и как се е променила тя във времето, даже в един период повече от 100 години. Тази снимка, която виждате на екраните пред себе си, е всъщност един много интересен колаж от две части. Снимка в черно-бял цвят и цветна, такава както е днес, защото сградата наистина е един свидетел на събитията през годините, без да може да разкаже лично, но с следите върху нея ние ще открием миналото. Има нещо интересно, което съм написала тук на екрана. Тук може да видите трите имена, с чието предназначение се е променил двореца. Най-напред е бил Конак, част от турската или османската власт. След това е бил монархически дворец, място и резиденция на управляващата фамилия в страната ни. А днес тази сграда е с функциите на музей. И то не само един, ами два, но за тях малко по-късно. Предлагам да започнем нашата разходка с едно изображение, което е по-скоро триизмерно. Така както виждате на екраните си, е показан един макет. Този макет може по-ясно представа да създаде за това как изглежда двореца, на колко етажа е, как изглежда покрива, без да можем да разгледаме вътре. Но за това малко по-късно ще надникнем и чрез снимки в интериора на двореца. Тук на картата има също и един план, който показва разположението на двореца спрямо улицата. Ето това е булевард Цар-Освободител. В другата посока, в северната, е улица Московска. Ето това е южната страна. Посока запад, как изглежда, малка алея има. И от посока изток има едно малко раздвижване. Ето тази чупка с едно от крилата на двореца. Това е всъщност централният вход, който може да се види на отбелязаното с черно поле. И разбира се, цялата тази половина, която е по-скоро градина с една много приятна атмосфера за разхождане. Имам така желанието да ви покажа и как изглежда входа. Една нетрадиционна снимка, която показва как е изглеждал двореца преди. Особеностите не само в черно-бяло се виждат ясно, но ми се иска може би да видим тази промяна и, Влади, ти да се опиташ да отбележиш какви са разликите според теб. Това, което виждаш на екрана си. Първо разликите са, че на едната фотография, която е черно-бяла, присъстват хора. На другата няма. Иначе по самата фасада на сградата не виждам някакви особени архитектурни разлики. Може би, ако трябва да играем на популярната игра открие разликите, в лявата по-стара фотография има един фенер, който не виждам на цветната нова фотография. Покажи го. Осветително тяло. Да, разбира се, момент само да. Така. Ето този, за него говорим. Където, освен ако, разбира се, той не е от другата страна, нали, тя е фотографията показва старата снимка от лявата страна, лявата част на сградата, а другата от дясната, може би също го има, но на левия вход, т.е. от лявата страна на входа. Разбирам за кое става въпрос, ето тази част. Да. Това е един държач за знаме, който го има само от тази страна на двореца. Тоест в източната половина, тази тук, няма специални поставки за знамена. Разбирам.
Реално това място съществува и елемента го има и на съвременната сграда. Това е момента, в който ми се струва, че би било любопитно и самият ти да видиш как изглежда, защото това е в резултат на един проект, който е направен от едни млади хора. Тук ще ти отворя страницата на линковете с ползваната информация и можеш да видиш, може би, сега ще ти кажа, проекта, който е на Война и мир, се казва сайта. Така? Не го откривам в момента в линковете, може би защото са много малки буквите, но на един от линковете има специална програма, при която, ето тук можеш да видиш, че има едно поле в средата, ето това, с бутон за натискане, при който се сменя цвета. И по този начин може всеки един зрител да види как изглежда сградата днес и как е изглеждала преди. Разбирам. Да, това е един по-различен поглед към миналото и си мисля, че заслужава да се изпробва един такъв колаж да се направи. А ти именно правилно отбеляза аудиторията, цялата публика пред двореца, която е. Вижда се, разбира се, ето тук и автомобил, който е на съвременната карта. Разликата обаче е в следното нещо. Тук тези стълби са добавени по-късно. На тази снимка не се вижда ясно, но височината на хората закрива входа реално, но тези стълби не ги е имало преди това. Тоест нивото на Царския дворец е занижено малко по-късно. И ще ти кажа защо и при какви точно условия. Тук имам и една интересна хронологическа таблица, която може да покаже етапите на развитие на двореца и какви са всъщност лицата, свързани с управлението в този период. Най-ранната дата, за която имаме сведения, че Софийския конак, ето тази снимка, която виждате, картина на Йосиф Обербауер, показва как е изглеждала сградата в средата на 19 век, като това е всъщност някогашния конак, турското управление в града, заедно с намиращата се в близо джамия, това е Челеби джамия. После при промяната на властта, при идването на княз Александър I Батенберг, сградата е изцяло подновена, разрушена е до основи и в нейните основи е застроен дворец, такъв какъвто го знаем днес. И за това съм отбелязала първия строителен период, в който може да се посочи някаква трансформация и градеж. Това е 1879 до 1882 година, като паметна дата в историята остава 26 декември 1982, защото тогава е официалното откриване на сградата. Следващия период, в който се сменя предназначението на двореца, но вече с нова фамилия, нова царска фамилия, това са годините 1887, 1918 и вече се свързват с управлението на цар Фердинанд. Личност, която е свързана с по-дълъг период от управлението на княз Александър и с значителни трансформации и промени на сградата. Много нови мебели са донесени и са закупени. Прави се и преустройство на самата сграда. След неговото напускане на трона и на властта идва начело на държавата цар Борис III, неговият син, от 1918 до 1946, когато се сменя управлението на страната. България е обявена за република. Извинете. И след 1946 година сградата е
предадена на новата власт и в нея се помещава кабинета на Георги Димитров. Ето тук може да видим и неговия портрет. Преди да преминем натам, има само още една дата и това е 1978, когато дворецът е превърнат в паметник на културата. И тук може да видим как изглежда площадката и целият район пред двореца в съвременен вид. Това е сградата на двореца, а пък отпред е булевард Цар Освободител. Мисля, че може да преминем към следващата страница, която обаче има за цел да покаже как изглежда двореца и как е трансформирана сградата през различните години. Извинете ме, за момент отивам да си взема един бомбон, защото нещо ми пресъхва гърлото и сега ще се върна. Няма проблем, ще те изчакаме. Така, ето ме и мен, даже ще светна и лампата, защото виждам, че става малко по-затъмнен фона. Така, да продължа към хронологичните данни и развитието на сградата. Разбира се, както споменах преди малко, от 1982 датира откриването на сградата, но има и една интересна дата. 1893 дворецът цялостно е преустроен и това се дължи на посрещането на княгинята, а именно за сватбата на цар Фердинанд с Мария Луиза. В годината на сватбата им обаче Фердинанд все още е с титлата княз. Това е причината неговата съпруга да носи титлата княгиня. Другото преустройство се свързва отново с сватба, този път от 1930 година, когато се подготвят за сватбата на цар Борис III с Йоана Савойска. Другата дата, която е свързана с преустройство, е при строежа на мавзолея. Казах преди малко, 46-та се сменя властта, а 49-та се строи мавзолея на Георги Димитров. Това е годината, в която той умира и се построява именно тази сграда на входа, почти на няколко метра, не повече от 15 на 20 метра от официалния вход на двореца. Тук искам да ви покажа и двете снимки, които така може най-ясно да оприличат промяната. Тук се вижда двореца, заедно с градините, които са отпред. В началото те са били с много ниска растителност, след това тя се променя. Добавя се също така и един фонтан на входа, още в монархическия период. Ето тази снимка е от монархическия период. Имало е също и една сграда, ето тук, която е караулно помещение, т.е. мястото, където е била охраната на двореца. След промяната вече и на формата на управление на държавата, площада се сменя коренно, построява се сградата на мавзолея, но сградата не се използва много дълго време от новата социалистическа власт и от Българската комунистическа партия, защото през 1953 е предадена на Националната художествена галерия и на Етнографския музей. Другата дата, която мисля, че е важна, е 1999, защото тя се свързва пък с премахването на сградата на мавзолея и от този момент може да се види как изглежда площада в съвременността. Ето това е всъщност полето, на което се е намирал някога мавзолея. Последната дата е всъщност нашата съвременност, където всеки един може спокойно да мине по край сградата, да открие богатството на архитектурни елементи, за разлика от времето, когато е бил все още функциониращ царски дворец, защото ето тук е имало ограда. Така че не всеки е можел да влезе и да се докосне до това наследство.
Доста говорих за преустройство и за промяна на архитектурата и си мисля, че е редно да обърнем внимание и на архитектите на двореца. Най-важната фигура е именно виенския архитект Виктор Румпелмайер, който изцяло променя района, като построява за княз Александър Батенберг двореца. За съжаление, негова снимка не успях да открия или фотография, която да го представи как изглежда. Другият обаче архитект, който е доста по-популярен в българските среди и оставя богато наследство от архитектурни сгради, това е Фридрих Грюнангер, който прави ремонтите при идването на княз Фердинанд. Има и редица други чуждестранни скулптори, художници, архитекти, които работят, включително и архитекта Антонин Колър. И тук се сещам да попитам, Влади, дали се сещаш какво е едно от най-известните творения на Антонин Колър в София? Дали се сещаш? Той от какъв происход беше? Като народ? Той е чех по происход. Не съм сигурен дали не беше свързан с построяването на Народния театър. За Народния театър, мисля, че сме говорили на някои от нашите предходни уроци. Двама австрийци са авторите на архитектурата на Народния театър, Хелмер и Фелмер. Антонин Колър пък е автора на плана за построяване на паметника Левски. Разбирам. И той именно предлага построяването в този вид, който днес го познаваме. Аз искам да обърна внимание и на още двама творци, които са свързани с Царския дворец. Това именно е Иван Василев, който пък в 20-те и 30-те години на 20 век прави промяна и достроява едно от крилата на двореца. Пък автори на рисунките и вътрешния интериор на Параклиса в двореца са на българския художник Антон Митов и на чеха Иван Мърквичка, тук, които съм посочила. Има и още доста голям екип от инженери и архитекти, които работят, но истина е, че първоначално са чужденци тези, които идват в страната ни. Мисля, че доста говорихме за архитектурата, така че може да си направим кратка почивка и да обърнем поглед към присъствието на дамите в двореца. Първата светска дама, която обитава и живее в Царския дворец, това е княгиня Мария Луиза, първата съпруга на Фердинанд, която съм избрала да бъде в именно това празнично нейно облекло, така както изглежда в деня на своята сватба. Другите две снимки са доста по-различни и нетрадиционни. Втората съпруга на Фердинанд, която е и първата българска царица, Елеонора, е известна не толкова с светския характер, а по-скоро с желанието си да помага на обществото. И тук може да я видим в униформа като медицинска сестра, която е помагала в времето на Първата световна война и на Балканските войни включително. Третата пък дама, която е много по-различна в облеклото си тук на снимката, е царица Йоана Савойска, съпругата на цар Борис III. Тук може да видим и, че коренно се е променил стилът на обличане, поведението, цялостната визия на жените в началото на 20 век. И понеже доста си говорим за дамското присъствие и за роднинските връзки между българските владетелски фамилии, смятам, че може да задълбочим така информацията и да видите нещо любопитно, свързано именно с Фердинанд
И тук въпросът, който бих искала да задам и да разгледаме, е свързан с роднинските корени на цар Фердинанд. Знаеш ли, Влади, какви са корените и какво е името на фамилията на цар Борис, на цар Фердинанд? Сакско-Бурготски. Сакско-Бурготски, точно така. Той и тази фамилия наследява от... Да. Чувал съм да го споменават като само Кобур-Готски без Сакс, но това не знам дали има някакво специално. Правилното наименование е Сакско-Бурготски, но се среща и изписано с тирета или без тирета, в зависимост от трактовката. Но трябва да знаем, че той е най-малкият син в своето семейство от неговата майка Клементина и неговият баща принц Август Сакско-Бурготски и двамата дук и дукеса на Саксония. От своя баща той наследява името на фамилията, но по линия на своята майка той има и аристократични корени, най-вече защото е и най-малкият внук на последния френски крал Луи Филип, който можем ето тук да видим на снимка, защото това е една много важна връзка, която той получава във времето, защото много помага за провеждането на дипломатичните преговори. Всъщност много голямо влияние има и връзката му с английската кралица, тъй като неговата майка и кралица Виктория са братовчетки, той се оказва нейн племенник и също получава подкрепата от страна на Великобритания по това време. Надявам се да не беше много сложна тази схема. Аз имам един въпрос. Да, слушам те. По отношение на Луи Филип Орлеански, последният крал на Франция, нали така? Да. Каква е неговата съдба и неговата участ след края на монархията в Франция? Или той вече живее по време на немонархическата Франция? Той живее в един много интересен период от време. Луи Филип е крал на Франция, който всъщност идва след реставрацията на монархическия период на монархията. 1830 идва на начало на власт в страната, а 48 напуска поста. Това е, казвам пост, защото не е толкова свързано с монархическото управление като назначаване, защото в Западна Европа и в Централна Европа 1830 има така наречената революция на народите. Тук малко се отклоняваме от темата, но всъщност до 1830 Франция е република. След това обаче се връща монархическия период и след поредна революция на западните държави и национални стремежи, 1840 е обявена република във Франция. Разбирам. Добре, съжалявам, че отклоних темата. Това е наистина интересно, но той се отдръпва от властта в момента, в който започват бунтовете и вълненията в Западна Европа, така че това е причината днес пък Франция да е също република, да не е запазила в своето монархическо управление. Добре, предлагам да преминем натам с една викторина, която съм подготвила, и Влади, се дължи на теб честа да изпробваш и да решиш всички задачи. Имаш 4 изображения от различни периоди на строежа на царския дворец или преди него и след това. Задачата ти е етикетите, които виждаш в лилаво и в жълто, да ги поставиш на тези изображения, които смяташ, че са правилни. Има и предвид, че може да бъдат по няколко етикета на един и същи елемент. Добре, може би мога да обяснявам. Първо започнах с социалистическия период на черно-бялата фотография, виждайки, защото видях сградата на мавзолея, която
е съществувало тогава на това място, за разлика Добре. от днес. Но виждам, че мога да поставя и монархическия период. Поправи ме, ако греша. Добре, да. За момента всичко е точно. Османския период го поставям долу вляво на картината, единствената картина, останалите Много са добре. фотографии. Да, княз Александър Батенберг може би трябва да е при монархическия период. Георги Димитров отива в черната фотография от социалистическия период с мавзолея. Цар Борис III, може би той трябва да е при монархическия период. Княз Александър Батенберг, тук съм малко объркан. Добре. Може би цар Борис III би могъл да бъде в... Добре, княз Александър Батенберг е първият от тези управляващи, като аз виждам, че управляващите са трима. Ясно е, че нито един от тези три имена на български ръководители в политиката не са сред живите, така че може би съвременната фотография ще остане без имена личност. Да. Така че по хронологично разглеждане на периодите поставям Александър Батенберг върху фотографията на картината, цар Борис III на монархическия период, а Георги Димитров е по време на социалистическия период. Приемам логиката ти, въпреки че не е задължително на всеки един етикет да има едно изображение. По-скоро бих те поправила, както реши да направиш последното, да има две личности в снимката от монархическия период. Да, сега разбрах защо подсказа, че може да има по няколко. Да, съвсем вярно. Отлично се справиш. Имам и една така интересна задачка и въпрос към теб. Нещо пак свързано с архитектурата. Знаеш ли какво е фронтон? Ето тук въпросът, който задавам в центъра на това изслушване. Гледам двете снимки, предполагам, че е в дясната цветната фотография е онова, което прилича на навест, заедно с 6 колони, които го поддържат. Мисля, че са 6. Не, всъщност не. Фронтон. Да. Не е ли онова, върху което цар Борис се е качил и от което не. Това всъщност е балкона, на което се вижда желязно като материал. Фронтона всъщност е скрит зад надписа. Аз помествам въпроса, помествам и скрития черен кръг, който показва как изглежда един фронтон. Това всъщност, което тук може да видим, е декоративна част и елемент и всъщност верният отговор се крие именно тук. Аз така съм го и показала. Ето тук е изображението на различни елементи в различна форма на началната декоративна част на една сграда. И от името фронт, което е чело, може да си поставим на входната част на всяка една сграда. Тук на снимката в ляво, която можеш да видиш в униформа цар Борис III, се виждат две неща, които днес не съществуват. А именно ето този медальон с изображение и герб, който само медальон е запазен, гербът отстрани, но изображението в средата не е запазено. И на фронтона, ето тук, също може да се види, че декоративните елементи в средата днес тук ги няма. Защото те са били свързани с монархическата власт, а това вече не е било приемливо през втората половина. Били са отстранени по време на социализма, така ли да разбирам? Да, точно така. Тук, където го градих с квадрат? Да. Ето тук. Е бил герба, монархическия герб на България. Разбирам. Да. Добре, че не са разрушили сградата. Действително, тя има много добри функционални характеристики и за това не е разрушена. Да, разбирам.
Аз ти предлагам да спрем да разглеждаме сградата само в архитектурата отвън, но и да надникнем вътре. Защото все пак е много красив интериора. Тук може да видиш как изглежда княжеския кабинет. Тук на тази снимка можеш да видиш как е изглеждал двореца и кабинета на Александър Батенберг. Богато украсен, с много мебели, едно хубаво и голямо бюро. А пък на другата снимка вече и самият цар Фердинанд на своето бюро. Като обаче искам да обърнеш внимание на бюрото на Фердинанд, това, което е тук на фотографията, и това, което е вляво. Всъщност той е имал две бюра, а това, което виждаш в златно, декорирано на снимката отляво, е подарък всъщност на Фердинанд от... Точно така. Знаеш ли къде се намира това бюро? В Националния дворец, съжалявам грешката, допусна грешка, в Националния музей на София, исторически музей на София. Музеят за история на София, в София. Смеси имената, последното е най-вярно. Музей за история на София, или пък днешното му име Регионален исторически музей. Да. И той се намира именно в сградата на какво? На бившата градска обществена баня. Да, добре. Много добре. И същото местоположение на този часовник, който виждаш в другата половина. Този пък часовник е подарък на Фердинанд от неговата леля. Как се казва леля му? Кралица. Виктория. Много добре. Той е любопитен, защото на всеки кръгъл час се чува камбанния звън на Биг Бен, така както е звучал в Лондон. И до ден днешен може да функционира. Видяхме кабинета на княза и на цар Фердинанд. Дали ти е любопитно да видиш как изглежда царския трон и тронната зала? Разбира се. Ето така може да ни върне във времето тази фотография. Освен широтата на залата, може да се види богатството на украсата. Ето това е царския трон, заедно с балдахина. Полилеите, които са били изключителни за времето. Но искам да концентрираш своя поглед върху ето това нещо. Знаеш ли какво е? Не знам точното наименование, как се нарича. Това е балконче. Реших, че е нещо по-сложно. Да. Ето тук можеш да видиш съвременния изглед на това място. То е над централния, най-голямото огледало, което се намира в тронната зала. И при различни поводи царският трон не е бил вземан от него, а е минавал от тук и е поздравявал своите гости, българския владетел. Днес този изглед е коренно променен. Може да видиш и няколко снимки, които показват тази промяна. Във времето, когато тронната зала е трансформирана в музей, са поместени именно тези картини на Националната художествена галерия. Тоест, монтирана е една нова рампа, която да държи картините. Да. След като обаче се създава новата галерия Квадрат 500, тези картини са преместени именно там и днес това цялото пространство е предназначено за временни изложби. Ето защо можеш и на тази снимка да видиш как изглежда двореца и тронната зала по време на гостуването на творбите на френския скулптор Огюст Роден. Знаеш ли как се казва тази най-известна негова скулптура? Да, Мислителят. Мислителят. Чудесно. Много добре. Мисля, че наистина заслужава да се запази едно такова пространство за изкуството и да ти покажа и още снимки. Искам. Още малко за интериора на двореца. Тук може да видим как изглеждат камините, други мебели, които
много малко са запазени в двореца. Стълбищата, които са много красиви, осветителните тела на двореца. Дори ако се загледа човек в прозорците, може да види ето така как изглеждат дръжките на крилата за отваряне на прозорците. Имам един въпрос към теб. Загледай се в тази снимка и в този елемент. Какво според теб се крие зад тази решетка? Или е нещо свързано с централното отопление на сградата, което е било преди парното. Да. Точно това е. Освен, че е имало камини, които отопляват помещенията, е имало също така и локално парно, което и до ден днешен е запазено. Да. Има и още нещо, което е най-атрактивното, но много малко хора знаят за него, и това е царския асансьор. В сградата дълго време е пазена тайната за царския асансьор, защото случайно е открито от служители на Националния етнографски музей. И тук искам само за кратичко да покажа една снимка, която е направена към царския асансьор. Той е много малък, както виждаш. Може би максимум 2 човека могат да влязат. Не функционира, за съжаление, днес, но имаме много ясна представа и информация кой е автора на производството. Това е фирмата Шиндлер и нейният автор и създател Роберт Шиндлер, като той е направил и извършил поръчката на първия асансьор в България и въобще в Царския дворец, като той е третия по построяване най-рано, предполага се около 1894-95. А по-любопитното е, че и третия в Европа, най-стар запазен асансьор до ден днешен. Имало е такъв асансьор на Айфеловата кула и също така е имало и в Истанбул. Мога много да говоря за асансьора, защото на мен лично ми беше много интересно. Единствен път съм имала и възможност да видя къде се намира този асансьор, но бих искала да ти покажа и как изглежда малък репортаж. Той е в рамките на 1 минута и половина. Пратила съм го като линк в общия чат. Можеш да го отвориш и да го погледнеш. Линкът. Даже ти предлагам именно сега да го пуснем и да го видиш. Да. Даринка, към теб също мога да дам линка, ти можеш да го отвориш през общия чат, но аз, за съжаление, не съм свалила самото видео, то е на самия сайт на BTV. Знаеш ли как можеш да стигнеш до общия чат? Мисля, че ето тук. Да, в дясно, под снимката можеш да видиш. Добре. Сега ли смисъл? Да, може да го отвориш линка. Само, че ми го отваря в друг прозорец. Да, действително отваря в друг прозорец. След като се зареди страницата, малко се пренавива текста надолу, за да може да се стигне до видеото. Находка в бившия царски дворец в София. Един от първите асансьори в света е монтиран тъкмо там. Лично Фердинанд е поръчал преди 120 години, по-късно обаче комунистите решават да го скрият. Още за тайнствения асансьор в репортажа на Теодора Трифонова. Кристално огледало, диванче с копринена тапицерия и непокътната кабина от дърво. Това открива с изненада Милена Звънчарова, докато работи за етнографския музей в двореца. Зад забравена врата в прашен склад се натъква на позлатен асансьор. Даринка, ако искаш, можеш, докато трае видеоклипа, не зная дали не ти е много бързо темпото, можеш да го преведеш и също текста. Да, само че без картината от видеото няма как да стане. В смисъл, такъв глухия човек няма
визуализация. По-скоро бих написала субтитри и бих го пуснала на някой, ако има желание да го види. Добре, така може да направим. Без картина, те са много визуални и не се разбира кой говори, за какво става дума. Добре, разбрах. За да не губим тогава време, аз предлагам да преминем към следващата страница. Разбира се, тук имахме и възможност да видим как изглежда в интериор царския дворец, царския асансьор. Предлагам ви и да видим още един любопитен аспект от историята, а именно транспортът до царския дворец. Тук на графиката в целия план може да се види как изглежда коляската, на която се е возил един единствен път цар Фердинанд в деня на неговата сватба. Тази коляска се намира днес в регионалния исторически музей. В този вид може да видим как се съхранява и много добре реставриран и запазен. Също така може да видим и как изглеждат кочияшите. Влади, можеш ли да покажеш къде на графиката се откриват кочияшите? Да, ето един. Не. Шегувам се. Ти се шегуваш, но това е част от моето голямо желание и моята страст, свързана с историята. Обичам много да се обличам като хора от миналото и на тази снимка аз дори малко мога да я увелича, за да се види как изглежда един от файтоните на Фердинанд, на чийто фон съм се снимала по време на едно изложение. Хайде сега да покажеш къде е точно на графиката. Това са кочияшите, според мен. Кочияш. Кочияш, разбира се, да, ето го. Това са хората, които придружават владетелската двойка по времето на сватбата и които се грижат за сигурността на придвижването. Именно тук има един, който е на централна позиция и който ръководи конете и отзад двама пазачи. Другите са гвардейци. Разбира. На тази снимка също има и още едно транспортно средство. Това е първият Мерцедес, който идва в страната и Фердинанд закупува. Даже заедно с него идва и шофьорът, защото по това време никой не е знаел как функционира тази нова машина на времето. Разбира се, автомобилите едва в началото на 20 век започват да се използват и в България това е била невероятна атракция. Следват и няколко любопитни изображения, които по-скоро са като викторина. Влади, опитай се да отговориш на двата въпроса, които са поставени. Какво вижда фотографът и да се опиташ да датираш изображението, от кога е направена тази снимка. Добре. Снимката е направена сравнително скоро, предполагам. Предвид, че е цветна? Предвид, че е цветна, да. Тук има нещо обаче, сега ще го покажа с маркера, това, което ме навежда на мисълта, че може да не е чак толкова скоро, там не мога да разбера каква е датата. Дали е преди или след 89-та година, 1989 година. Виж годината, датата. 9 май или е това? 9 септември. 9 септември. Да, значи със сигурност е преди 89-та година. Правим на снимката. Така ли? Да, точно така. Иначе фотографът вижда много неща. Парк, хора и разбира се на преден план това красиво съчетание от цветя в така зелената част на парка, което прилича на интересни български шевици и български символи. Това бих могъл да кажа. Най-вероятно това е видял фотографът, а и ние виждаме най-вече това на преден план. Дори се абстрахирах в началото, когато видях фотографията, реших, че
е скоро правена, действително примерно около 2000-та година или по-скоро, но когато видях ето тази част на снимката, се разколебах. Все пак много красиви градински изображения е снимал фотографът и жалко, че днес не виждаме толкова старателно изглеждащи, поддържани флорални елементи в парковете. Искам да ти кажа, Влади, че ме изненадваш особено много предвид твоята наблюдателност, тъй като знаех и бях видяла, че има цветя и декорация на полянката, но не се бях замислила, че това наистина са някакви мотиви от шевици, фолклорни елементи. Обаче на теб ти обягна още нещо. Погледни в далечината ето тази сграда. Коя е тя, знаеш? Да, тук се вижда мавзолея, да. Точно така. Да, пропуснах го, защото шевицата е много красива. Привлече ти вниманието. Влади, предлагам ти още една снимка. И един въпрос. Дали това е част от сградата на Царския дворец или е изцяло нова сграда? Да, Въпросът с повишена трудност. Не съм сигурен, но предположението ми е, че това е сграда, която е била на мястото на Царския дворец преди окончателното му, така да го нарека, дострояване. Тоест, това е в днешно време част от двореца, но двореца в днешния му вид, както го виждаме, е бил достроен в пълния си вид към тази сграда. И ако видя схема на сегашното разположение на двореца, бих могъл евентуално да предположа и да посоча къде се намира тази част от двореца. Веднага ще ти покажа една схема, но мисля, че тръгна в друга посока. Ето тук. Да. Всъщност, първият етап на строеж на сградата е именно този, т.е. по-голямото пространство, а това е по-късно достроената част. Ако мога да ти помогна така, да те насоча с твоята логика, но да ти кажа, че това не е част от Царския дворец, макар много да прилича на него. И веднага ще ти дам отговора. Верният отговор. Това е къщата на бившия кмет на София, Димитър Яблонски. Тук що се сетих, за съжаление, ако беше фотография, макар и стара, може би щях да я позная, но сега се сетих, че съм я виждал, даже почти ежедневно, когато съм в центъра на София, минавам покрай нея. Тя е срещу Софийския университет. Точно така. Тази сграда. Много красива, до ден днешен останала е една от най-красивите сгради в София, според мен. Да. Веднага ще ти отговоря обаче защо се подведе. Защото архитекта, който е правил тази сграда, е същия, който и строи едно от крилата на Царския дворец. Това е Фридрих Грюнангер. Да. Австрийския архитект. Имам още една интересна снимка, отново с въпрос към теб. Ето тази. Можеш ли да се опиташ да разпознаеш какво е събитието, отразено на фотографията? И от кой период можеш да го датираш? Периодът със сигурност е част от социалистическата история на България. Събитието най-вероятно е... Моля? Вярно, точно така. Събитието най-вероятно е най-голямото според разглежданията за празници в социалистическите виждания на България тогава, може би 9 септември. Мога да ти кажа само, че си в правилна посока. Това е манифестация от 1954 година. Манифестация по повод 1 май. 1 май. Разбирам. Денят на труда. Деня на труда. Можеш ли да разпознаеш портрети на видни личности от тази епоха, които са отразени тук? Да, в центъра това е Георги Димитров. Това от двете фотографии над него са в ляво Ленин, в дясно Сталин.
Ако не се лъжа, ето тук, сега ще покажа в ляво, наблюдаваме български революционери. Или се лъжа? Революционерите са по-скоро долу сред народа. Разбирам, да. Защото видях Христо Ботев, Левски и реших, че може би тук виждам някъде Георги Сава Раковски, но може би съм се объркал, те са прекалено далеч, тези не мога да ги разпозная, но вдясно. Трудно се разпознава. Вдясно. Ако не се лъжа... Ето тук вдясно. Да, вдясно. Това е Александър Стамболийски или се лъжа? Друг е. Но отново свързан с Българската комунистическа партия, това е Антон Югов, а това е Вълко Червенков. Можеш да изчакаш аз да го кажа. Много се радвам на твоето желание да намериш все повече детайли в изображението. Сигурна съм, че за следващата задача няма никак да те затрудня. Но все пак да опитаме. Хайде да кажеш къде се намира бившия царски дворец според тази снимка. Къде се намира бившия царски дворец ли? Да. Можеш ли да го откриеш на тази снимка? Да, разбира се. Бившия царски дворец. Ето го, това е той. Да, в дъното, между двете големи сгради на Софийското Ларго. Добре. Имам още една задача. Тази хич не те затрудни. Можеш ли да потърсиш 4 разлики между двете фотографии? И да ги посочиш съответно с маркер. Първата разлика е фонтанът пред входа на двореца, който е заместен с шосе. Булевард. Да. Другата разлика са стълбите, както вече отбеляза ти, липсата им в лявата по-стара фотография и наличието им в дясната. Именно тук искам да ти кажа коя е причината за промяната на нивото. Когато е построен мавзолея, той е издигнат на пиедестал с малко по-високо ниво на стълбите и е занижено нивото на улицата, защото е махнат фонтана отпред. Това се налага и да се сложат стълби на входа на царския дворец. Разбирам. Добре. 2 разлики откри. Имаш възможност още 2 да опиташ. Присъствието на, да ги наречем, гвардейци в лявата фотография. Добре. Нямаме страх. Да, точно така. Охраната. И цвета на сградата последно. Не знам защо е боядисана в жълто съвременно, честно казано. Някакващата също е с някакъв блед жълт нюанс. Личи на сиво или бледо, тъмно-бяло, така да го наречем. Сиво, да. Но това е въпрос и на снимките, все пак тук става въпрос за стара фотография, а в дясната половина е черно. Добре, тогава да намерим още една разлика. Забравих точното име на тези люкчета, прозорцата тип италианска класика. Може би в лявата глина. Много добре. Не знам, не се вижда. Аз искам да си призная, че тази разлика не бях я предвидила. Аз не знам дали реално е така, защото може да ги има. Днес няма такива люкове. Значи има 5 разлики. Може би ще открием и други, ако разгледаме по-обстойно лявата фотография и разгледаме реалната сграда в днешно време. Мога да ти обърна вниманието тук на фронтона, че няма герб на България. Дясната фотография е леко неясна. Да, леко е замъглено. И още нещо различно. Можеш ли да се сетиш? Ще опитам. Добринка, и на теб ти стане интересно. Може би лампата я няма. Добре. Харесва ми това подход, вече тъгна много детайли да забелязваш. Един малко по-голям детайл. Ето тук портата. Това е ясно. Че няма. Разбирам, да. Между другото, много красива порта. Жалко за липсата й.
Да, наистина има много красиви фотографии и в линковете на края на урока можеш да разгледаш сайтове, които показват много наброй снимки, свързани с монархическия дворец. За накрая, запазила съм ти нещо любопитно, последната страница от днешния урок, която можеш да видиш как изглежда царския дворец на лявата снимка и преминаващия пред него трамвай. Днес оттам няма такъв трамвай. Наистина, да. И годината е 1950, време в което дори може да се види ето тук една скулптура, модерно изкуство от социалистическия период. И Къде още нещо. Да погледна пак. Къде се намира? Ето тук, ето това е. Може да приближим екрана, за да можеш да видиш как изглежда. Това е по-скоро фигура на жена в устрем, тичаща напред. Разбира. Така. И другата фигура, която също е доста любопитна и интересна, това именно е Христо Карагьозов, личната охрана на княз Александър Батенберг, а в последствие и на цар Фердинанд. Много атрактивна личност. Да. Можеш да обърнеш внимание, че той изглежда всъщност като един хайдутин. Да, наистина прилича на хайдутин. Това казах. Да. И за финал, поздрав от мен, една снимка, която съвсем скоро си направих в Царския дворец. Тя е от преди може би от преди няколко месеца, в началото на годината, където съм се снимала пред камината, стенния часовник и красивото огледало в Националния етнографски музей. Това е всъщност дясната половина на сградата. Можеш да консултираш също така и много източници за информация, както така и публикации в интернет, посветени на Царския дворец. Това, което днес направихме, е една много малка разходка с много теми, които могат да се задълбочат. Единствената мечта, която мога да споделя аз като историк и наследник на българската история, че този красив дворец днес не би могъл да представлява интерес за една бъдеща царска колекция, тъй като има две други институции и наследници, но има много запазени предмети от този период и би било много любопитно да си представим в бъдеще как ще изглежда сградата, ако бъде събрано всичкото наследство на монархическата фамилия през годините. Ти, Влади, имаш ли нещо, което да добавиш, да зададеш въпрос в края на днешния ни урок? Не, аз зададох въпроса си по-рано за някои крале. Да, другите неща, мисля, че са ясни. Добре. Радвам се, че днес се разходихме в сградата на Царския дворец заедно и ще се радвам на следващите ни разходки. С това приключваме днешния урок и пожелавам до нови срещи. Благодаря, всичко хубаво пожелавам и аз. Довиждане, чао! Чао, чао!